spinjajema Hrista čelovekoljubca, vidjaš ti prečistaja i rebra, iskopavajema kopiju plaću štivo pijaše, što si je, sine moj, što ti bez blagodatni, ljudi je vozdaša, zajaže sotvorio jesi dobra jaji, i štišasja beščaslovatimja, se ljubezneši udivljajusja, blago uzdrobnem tvojemu volnomu raspjati. Премудрость просто. Светлину ти от светата слава, от безсмъртния Бога с небесия, от светият и блаженен Исусе Христе. Откато зайде слънцето я видохме вечерната светлина во имена Отца, Сина и Светия Дух Бога. Достоен си до сите времена да бидеш пиян от гласовите на преподобните Сине Божии, кои живот даваш, затоа светот те слави. Да внимаваме. Прокимен глас трети. Премудрост. Господ, голем е Господ и много хвален во градот на нашиот Бог, во градот на Господа, на силните во градот на нашиот Бог.